Следващото изпълнение е супер специално, защото освен, че ще има страхотен дует между един страхотни инструктори, Дени и... Дени! Стоби Пухи! Те си платили на вас по 5 лева на човек да им вика. Да, знам. Тази песен ще бъде наживо изпята от вас от една страхотна певица. Аплодисменти за Симона! Тази вечер за втори път си давам микрофона, първият път беше насилствено от Дени. Сега те го давам. Запляскайте много, тя на страхотна изпълнителка Симона Илова. Искам да честитя рождения ден и да ви пожелая да бъдете така перфектни и много добри танцори, уникални хора. Много благодаря за възможността, че участвах. Цвете до където. Който ми поздравява тук за рождения ден на школата с Цвете. Тя беше страхотна, разбира се, пя на живо. Това беше страхотно изпълнение. Митко Пайнера никой няма да има, тя не може да плейбек да се справи.